One, two, one, two. Ти беше носа. Ако биш до тук, я го извадиш, я не. Биш да преди да се саботираш, ще извадиш. И тази година. Просто няма да... Биш тук. Не е до тук. Просто още. Без да се променя, без да напанеш. Просто е. Не е да цапане. Не бързай. Карай я. Такой. Не си разсмеси такой. Пусти се спокойно. Спокойно. Не. Няма. Ибе. Спокойно си мисли. Колко камерата снима. Ама няма смисъл да се... Ти си я пускаш. Тя пускаш като за подилни завадени. Тя я го умели, а не го умели. Просто си я пусти си я. Ти си я пускаш. Ти си пиеш вече. Но просто трябва да... Тя си е тази да си я го умериш. Дай го. Си я пускаш. Без това това. Да мога да...